Ние сме си почти загубили ума. Като Павел, както казва аз. Аз ще проща след малко. Но ще поговорим за това нещо и после, понеже от кръста идва изцелението и също от Хайде, оттам ще поеме и ще станат велики чудеса. И аз пред мене съм я виждал много пъти. Отиваме в малки села в Африка и след хваление и малка проповед, първото като фане дете, дето е сляпо, тракта се, отварят му с очите или глухо и прочува. И така, аз съм виждал много пъти. Всеки път като фане нещо, поне едно сляпо, едно глухо и някакво други, на всяка вечер става. Който го пипне, тук където води духа, като го пипне, като тая жена с рака вчера, първият понеделник вечер, който тук беше, Бог е казал, тая жена има рак и она отишла да се помоля без да знае. И сряда ме. Вчера беше ли оня ден отишла в болницата и доктор каза, нямате нищо, маха се. Няма нужда от нас, ти си излекуван. Един друг доктор те излекува. Алелуя. Така че Алианс, ако искате да се интересувате за този Алианс, Митко отговарят, Митко и Алтънка, те са роми и турски произход и двамата, така че те ще отговарят за ромско-турските малцинства. Жоро с Мариана са по българите. И те имат много Алианс, защото и те имат голяма любов, заразиха се тая болест от Уини и аз, и ние се заразихме от Хайди и Ролан. Шли в Мозамбик, нямали се 1 лев в джоба и 3 дена тя е гладувала, нямам какво да яде. И се започнали по този начин и Бог почна да ги увеличава и чрез взимане деца от улицата. Това им е номер 1. Сърцето веднага почва да взима децата от улицата и почва Бог свръхестествено да дава храна и която се увеличава. И ние участвахме един път в това увеличение. Не, че го планираме по този начин. Ние дадахме пари всеки един 1200-1300 деца да се нахранят от сираците им в дома. Обаче цяла нощ като пържат пилетата, замири се на съседите и на други ден 1200-300 жени дойдоха с бебета и налягаха отвънка от църквата и чакат от миризмата. И така почнахме да раздаваме пържените плити първо на сираците, на тия гости от Буклуджийските. Има Буклуджийска църква в изметището там, в Буклука има църква. И тя ги покраним, първо да храним гостите и после почнахме да вкараме един по един отвънка хората и не спря пилето, докато не се нахрани всеки човек. 1000 от 1200-300 порции, над 2500 хора се нахраниха без никой да реже пилето. Даваш и казана отива надолу, обаче все още има. Още една партида. Даваш и движиш, обаче пак има. И даваш. Айде още една партида хора. Трапезарията е пълна. Църквата е трапезария. Аз искам това, ако е възможно да стане трапезария един ден за супа. Идват хора и супата още има. Изчерпаемо. Последният човек изяде последното парче пили, тогава свърши. Това стана пред очите ни. Това става чудеса, които са там, понеже нуждата е страхотна. Те са в най-голямата нужда хора и там Бог се проявява със страхотна мощна сила. Халелуя. Така че и ние се заразихме. И Жоро и той се зарази. Сега ходя с Мариана в Гърция, в Югославия, почнах да отваря в Македония, в големи махали там има и в София, в факултета. Бог им отвори врата. Много от тяхната църква вече става повече и повече ромска. Халелуя! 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 Бог обича бедните. Защото бедните няма какво да кажат, освен че са бедни и имат нужда от всичко.
и Бог се проявява вече. Като кажеш, че имаш нужда от всичко, Бог се проявява. А кой не е беден, като стане дума за Бога? Ама някой си мисля, че сме бедни, някой от има нещо си мисля, че не е беден. Ние всички сме бедни пред Бога. Алелуя! Алелуя! На сърцето ни е дава Бог откровение, ако не сте ни чували да говорим за откровението, които Бог ни дал. Първо Бог ми даде откровение, лично ме посети в стаята 1985 година, като свършихме едното от служенията, с които бяхме първите 10 години, служихме от нашия християнски живот с жена ми. И след това Бог казва, ще направя много нещо, ще ти дам много вино, обаче имаш нужда от нов мях. 85-та, това беше много слово за мен, много вино. Никой не говореше за много вино. И аз не го разбрах, не можах да разбера какво точно казва Бога, но и го каза. Но имаш нужда от нов мях. Аз в началото мислих, че имам нужда от нова група, ново служение, ново той, ново това. И постепенно разбираме, че новия мях е новото създание. Виждането на новото създание. Виждането на мяха. Мяха е духа. Мяхът е сърцето. Той е твоя дух, в който Бог слага своя си дух. Но ти не можеш да си го направиш нов сърцето. Трябва да ти го даде Бог като дар. При нас положението беше, че Бог ни даде ново сърце, но ние не го знаехме. Защото тия, които ни издигаха в Бога, които ни обучаваха в Бога, не знаеха те самите за дара на новото сърце. В Езекиил казва, аз ще направя ново нещо. Аз ще направя ново нещо. Аз ще ви дам ново сърце. Обаче, първият проблем имаме, че имаме старо сърце. Какво ще го правим на това старо сърце? Защото не мога да имаме две сърца. Защото в Библията се казва в тая Amplifier, как се казва на български, увеличената. Езекиил глава 11 върс, в 19 стих казва, аз ще ви дам едно сърце. Ново сърце. Едно сърце. А в момента имаме старо сърце. Преди Бог да го направи, това е пророчество. А какво ще правим с старото? Той казва, аз ще ви дам едно сърце и аз ще сложа нов дух вътре. Но първо ще премахна каменното сърце. Take away, значи ще го премахна. Как е на българската Библия? Отмахна. Мойсей проповяда също нещо в глава 300, Второзаконие. Казва, Бог ще обреже каменото. Не знам как е на български в Deuteronomy 300 глава. Крайкошието на сърцето. Тоест мръсотията, ребелия, бунтовничество, непокорството, тая каменност спрямо Бога, пороците, мръсните неща, най-вече неверието, unbelief, помагай, неверието, unbeliever, нали? Невярването. Защото всички тия неща сме, това ни е сърцето, ние сме такива, като без Христос сме всичките с такива. Даже в една от Библията, се казва, една от преводите на Джеймс Мофет, превода на Джеймс Мофет, се казва, аз ще ви дам нова натура.
Не казва и сърце. Обяснява го по този начин. Аз ще ви дам нова натура или ново естество. Това е духовно естество. Аз ще ви дам ново естество, нова натура. И в нея ще сложа нов дух. Става вече, като имате тази нова натура, тя е съда, в който аз мога да излея духа си. Но първо аз ще премахна твоята твърда натура. Коравата, разбойническата, stubborn, упорита и ината. Магарето ще го става на вас. Мулето. Религията те прави на муле. Тя взима кони, взима магари и ги прави муле. Обаче, ако знаете натурата на мулета, те не могат да произвеждат мулета. Катърите. Катър. Религията прави на катър. Тя смесва. О, добре, хайде, новото ще вземем, ама и старото ще го ставим. И ставаш на катър. Религиозен катър. Полу. Не си вече чак толкова лош, но не си и добър. Ти си така полу. Или понякога си лош, понякога преодоляваш и биеш катър, биеш да става по-добър. Оправяш го. А той не дава плод. Той не може да ражда и друг катър даже. Трябва пак да ги смеси. Магара с кон. Това значи плодовитостта е образна. Няма плодова отрова в катъра. Стерилизиран. Все едно като кастриран. Стерилизиран. Стерилизация става. Стерилен. Да. Няма живот. Това те прави религията. Колко пъти си влизал в църква, ако ти имаш живот и си влизаш в църква и гледаш, че няма живот. Християни знаеш, че вярват Бог, обаче умрели. Религията ги стерилизира, ги прави ги стерилни. Няма плод, няма живот, не излиза.